Здравейте на всички, аз съм Петър Генчев с OurAge и днес ще направим един по-необичайен влог. Всъщност днеска няма нищо да влогвам през целия си ден, ами всъщност днеска ще направим един пранк на Дани Леван, защото Дани не да знам защо, просто е така. Исках да го филмирам и то много, обаче всъщност ще го филмирам с истината. Което наистина е лошо. В момента има проблем той с файловете, които е снимал за неговия кавър. Даже споделя, че скоро ще излезе този кавър, обаче всъщност малко трудно. Той е снимал с онзи стабилизатор от DJI Mobile. Когато снима с DJI Mobile, използва тяхната програма, техния апликейшн в телефона. Формата, който изкарва е MP4, обаче формата е някакъв по-специфичен, по-различен и програмите не могат да се справят с този формат, тъй като не могат да отворят, въпреки че е MP4. Дори Adobe Premiere, дори Sony Vegas. В момента искам да звъня на Дани. Проблемът е, че всъщност при мен в Adobe Premiere става, горе-долу работи, но работи наполовина. Изкарвам само аудио без видео. Което е проблем? Мисля, трябва ни видео. Аз дори не съм му записал номер. Сега ще му звъннем. Тишина! Искам тишина, без да говорите. 9 часа, така че можем да звъним. Ало? Дани, удобно ли е? Да. Можеш ли да говориш? Да, а, да, бе, аз мога. Между другото ти записах номер. Да, да, и за това вече мога да ти звънна. Да, а какво става при тебе? Как е? Добре. Имаме проблем. Ами, много сериозен проблем. Според тебе с кое имаме проблем? Не знам. С онова нещо, което все толкова не мога да опреш. Другото нещо, което не мога да го правиш. Кажи, не знам, са видео да говориш. Да. Какъв проблем? Много е сериозен проблем. Файловите ги изтрих, без исках. Какво? Не мога. Windows ми се апдейтна. Не знам дали си чул, обаче Windows 10-ката, която се апдейтва и понякога с 3 файлове. И сега не мога да намеря твоите. Можем ли от някъде да ги намерим също? Да, от миналото. Моля? Да, от миналото. Кое от миналото? Така отидеш там. Не си ли? Нямаш ли ги някъде? Сериозно? Не си го направил вече. Не. Не още. Ти? Да. И какво стана? Защо говориш лоши неща? Не. Нищо лоша реклама няма. Добре, хубаво. Ще се чуем. Нали знаеш, всичко се връща. Какво викаш? Добре, окей. Разбрахме се. Айде, чао. О, направо, как мога да си толкова... Мисля, очаквах да е някаква по-шокираща реакция, обаче всъщност да, той е Дани, между другото е такъв много спокоен. Това типажа, които просто трябва прекалено много да са изнервени, за да може вече да го покажат по някакъв начин. Това беше от мен за днес, надявам се да ми е харесало. Както видяхте, Данито е направил вов. Дани е направил вов, който говорил. Това е някаква карма. Дани е направил някакъв влог, с който говори лоши неща за мен, така че ние ще говори лоши неща за него. Това ще бъде от мен. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е харесало. Харесайте лайк, набийте шибаната камбанка. Това беше от мен. До после.